Ti mi spuccia la moto? Spuccia la moto, camera ma zoom microfono. Значи, например, има 10 човека, да кажем, ти приказваш там, след и друга приказваш. Обаче, като увеличиш зума на камерата и микрофона да ловите, да тук е направено вътре. То е една тръба. И микрофона минава назад. И тук мина назад и зуми само гледа. И усилва нещо, усилва. Да, усилва. Thank you.